Здравейте, хора! Днес ще играем в Roblox, както например това. И добре, в момента започваме. Добре. Ще вземем от това. Сега вземем. Това ми дава много спи. Да, стига. Стой госно. Бягай! Не може заедно. Така да направим. Добре, хората просто не знае какво правим. Добре, този човек тук, шо ми се мота, бе? Беги, бе. Не да права гъмбо видео. Искаш? Гъмбо видео. Аз пък си казвам, чупа пари. Колко пари струва? 250 лева. Да, приятели, това са... Значи сега ние играме гъмбо и дами. И така, сега да кажем. Добре. Добре, той вече снима. Аз сега вече снимам. Ската хора тук гъмбо. От една минута и половина снимам. Той просто си говори. Той нещо направи вече, нещо не стана. Добре, сега ще пусна камерата, за да не виждате. Къде е? Къде е камерата? Пускам камерата. Ако съм глад и го и... Ето ме хора, сега ще се малим малко. Готов. И ще го сложа... Къде е тук? Тук ще го сложа. Добре, хора. Добре, сега да продължаваме. Аз играя на телефон. Камерата. Аз сега го том. Ще играя една игра. Една моя игра. Аз съм го казвам и му харесвам. Добре. Добре, вече постигам постижение. Добре, това не знам какво не знам. Големия, а то мал изложено гладен. Сега се дава яйчуци. Добре, хора, това ще го кача сега. Само да го снимам. Ще го снимам 16 часа. Не 16 часа, 16 минути. Няма да е толкова гадно, нали? Няма да ви е гадно. Добре, сега ще вземем. Сега взехме някаква нова кирка, която да ночупи хубаво. Улицата тук е хубаво. Става. Добре, дай да видим какво. Да отиваш горе. Ма, аз бех до сега горе. Мани тази зубърска песна. Мани си тази песна. Мани, не искам да ги слушам. За какво имаш това? Еленче. За какво имаш това? Добре, хора, в момента ще изкопаем ето това. За какво имаш това? Как? Кажи Не мога да отворя безплатно. За ме басите. Кой ще взема? Имам си играчки. Добре, имам куче. Добре, сега ще ги сложа. Другото. Ами, това. Така. Това имам ги първите две. Виждате ли какво това? Тичат. Добре. Добре, хора, сега ще изчупя малко. Сега ще изкърта. За една победа нещо. За една победа една кирка. Не мога една победа. Сега ще ръбъксина ярко. Добре, най-скъп да не видим. Просто не знам как ще видим. Нямам пари. Защо как ще се прави? Имам цветове. Най-якият цвет ми е любим и червен. Сега ще ги фърли. Сега ще ги фърлите. Да. Добре, хора.
Як ти? Бери тия соници, той има колекция тези соници. Да! Какво си прави тук с този цвет? Аз да пускам YouTube. Говоря съм на очите. Да си говори с тези играчи. Донат. Аз познам. Лемфът. Къде е Лемфът? Лемфът. О, филм! Is that all fuels? Look at all fuels. Elephant. What's that? Why elephant? Це робок съвсем много. Това не възможно. Това е тайна. Какви хора. Просто вече се нервирам. Не знам отстрани. Дойде. Това е като принцип. Не си ми говори с мене. Ама моя приятел Папараши прави такива глупости. Добре, хора, ще прекъсна видеото. Направо го спирам. Хора, свърши.